което видяхме току-що, ще ни каже Десислава Ризова, която се намира пред сградата на посолството на Руската федерация в София. Деси, здравей! Добър вечер. След вчерашния атентат в Анкара, днес Руското посолство отвори съболезнователна книга. В нея ще могат да се полагат подписи както днес през целия ден, така и утре през целия ден. Свещи и цветя бяха поставени днес на оградата на Руското посолство тук. А иначе руският посланник в България Анатолий Макаров заяви за BTV, че според него става дума за терористичен акт. Повечето руснаци, с които разговаряхме днес, твърдят, че покушението е имало една основна цел – да влоши руско-турските отношения, които в момента са в период на затопляне. А някои от анализаторите видяха връзка между покушенията в Берлин и в Анкара. Андрей Карлов беше убит подло и в гръб за България и Анатолий Макаров. Двамата дипломати са били приятели. Много хубав и достоен човек. Светла му памет. Аз много се надявам, че виновните, спонсорите на това убийство ще бъдат намерени и наказани по най-жесток начин. Руските власти смятат, че убийството на Карлов е опит да бъдат подложени на изпитания руско-турските отношения. Съвършено престъпление. Този престъпен акт е провокация, която цели да се на нормализирането на отношенията между Русия и Турция. Анализаторите вече очакват